Гледайте сега какво имаме тук. Отваряме кутията и хоп! Едни много готини обувки. Показвам и другата, да не си помислите, че само една. Ето две разкошни обувчици, които могат да послужат на една абитуриентка за нейния бал. Аз съм в Младост 3, където е храмът с Рождество Христово. Искам да се включа в кампанията на Велина Андонова, която събира за абитуриенти тази година, които са в неравностойно положение, събира дарения за техните балове. Так, какво можем да направим? Можем да донесем обувки, можем да донесем рокли за момчетата, знаете, костюми, вратовръзки и някакви аксесуари, които да дарим. А хората тук в храма просто ще ги разпределят и ще зарадват абитуриентите тази година, които са в неравностойно положение. Ето моята рокличка, която сега ще оставя тук. Много си я харесва, но няма да я нося. Така че мисля, че на една абитуриентка с хубаво телце може да я свърши чудесна работа. Така, срока е до